Здравейте! Това е 20-та част от поредицата «Какво означава Светият Дух в Писанията?». Темата е «Хулата против Светия Дух, защо този грях не доказва трета личност, а показва съзнателна злонамерена атака срещу Божието действие чрез Неговия Свят Дух». Тук стигаме до едно от най-страшните и най-изопачавани места в Писанията. Исус каза, че хулата против Светия Дух няма да бъде простена. И веднага тринитаристите скачат и казват: ето, Светият Дух е личност. Щом може да бъде хулен, значи е личност. Щом хулата против него е непростима, значи той е Бог като трета личност. Но това е опасно изопачаване на думите на Исус. Исус не каза това, за да докаже Троица. Исус не каза това, за да научи, че Светият Дух е отделна личност. Исус каза това в конкретна ситуация, когато религиозните водачи видяха Божията сила в действие чрез Светия Дух, но злонамерено я нарекоха действие на Сатана. Това е ключът. Хулата против Светия Дух не означава да говориш за Светия Дух така, както самите писания говорят за него. Не е хула да кажеш, че Светия Дух е Божият Дух. Не е хула да кажеш, че Светия Дух е силата на Всевишния, както казва Лука, 1 глава, 35 стих. Не е хула да кажеш, че Бог дава Светия Дух, както казва Лука, 11 глава, 13 стих. Не е хула да кажеш, че Светият Дух е дар, както казва Деяния 2 глава, 38 стих. Не е хула да кажеш, че Бог помаза Исус със Светия Дух и със сила, както казва Деяния 10 глава, 38 стих. Хула е да видиш ясното действие на Бога чрез Неговия Дух и злонамерено да го наречеш действие на дявола. Матей, 12 глава, 22 до 24 стих, казва, че при Исус доведоха един обладан от демон човек, който беше сляп и ням, и Исус го изцели, така че немият проговори и прогледна. Всички хора се удивиха и започнаха да казват: да не би това да е синът на Давид. Но когато фарисеите чуха това, казаха: този човек не изгонва демоните, освен чрез Веелзевул, управителя на демоните. Ето контекста. Исус извършва добро. Освобождава човек от демонична власт. Дава зрение. Дава говор. Народът вижда Божия сила. Но религиозните водачи не могат да отрекат чудото, затова атакуват източника на силата. Те казват, че Божието действие е сатанинско действие. Точно това е страшното. Те не спореха невинно, те не питаха с чисто сърце, те не казваха: помогни ни да разберем. Те видяха освобождение, милост, сила, истина и Божие действие, но го нарекоха демонично. Това е хулата. Да наречеш Светия Дух нечист дух, да наречеш Божията сила сила на Сатана, да наречеш Божието освобождение дело на демони, да видиш Божия пръст и да кажеш: това е Веелзевул. Това е съзнателно изкривяване на очевидната Божия истина. Матей 12 глава 28 стих Исус казва: ако аз изгонвам демоните чрез Божия Дух, тогава Божието царство наистина е дошло при вас. Лука 11 глава 20 стих предава същата мисъл така: ако чрез Божия пръст изгонвам демоните, тогава Божието царство наистина е дошло при вас. Това е много важно. В Матей е чрез Божия Дух, в Лука е чрез Божия пръст. Значи Исус не представя Светия Дух като отделна личност, а като Божията сила, Божия пръст, Божието действие, чрез което демоните са изгонвани. И точно това действие фарисеите нарекоха действие на Сатана. Матей, 12 глава, 31 и 32 стих казва: затова ви казвам, всеки грях и хула ще бъдат простени на хората, но хулата против Духа няма да бъде простена. Например, ако някой каже дума против човешкия син, ще му бъде простено, но ако някой говори против Светия Дух, няма да му бъде простено, нито в тази система, нито в бъдещата. Тези думи трябва да се четат в контекста на случката. Исус не говори за човек, който честно изследва писанията и не приема човешка доктрина за Тройца. Исус говори за хора, които видяха Божия Дух в действие и го нарекоха демоничен. Марк, 3 глава, 22 стих казва: а книжниците, които бяха слезли от Иерусалим, казваха: той има Веелзевул и чрез управителя на демоните изгонва демоните. После Марк, 3 глава, 28 до 30 стих казва: истина ви казвам, всички неща ще бъдат простени на човешките синове, каквито и грехове да извършат и каквито и хули да изрекат. Но който хули Светия Дух, няма прошка за винаги, а е виновен във вечен грях. И Марк добавя причината. Това каза, защото те казваха: той има нечист дух. Ето най-ясното обяснение.
Хулата против Светия Дух е свързана с това, че те казваха за делото на Божия Дух. Той има нечист дух. Това изречение в Марк е като меч срещу всяко изопачаване. Това каза, защото те казваха, той има нечист дух. Значи непростимата хула не е това, че някой отказва да нарече Светия Дух трето лице. Непростимата хула е злонамерено да приписваш действието на Божия Дух на нечист дух. Това е не просто грешка в терминологията. Това е духовна война срещу очевидното действие на Бога. Това е съзнателно обръщане на светлината в тъмнина и на Божията сила в сатанинска сила. Лука 2 глава, 10 стих, казва: всеки, който каже дума против човешкия син, ще му бъде простено, но на този, който хули Светия Дух, няма да му бъде простено. И тук трябва да мислим внимателно. Защо дума против човешкия син може да бъде простена, а хула против Светия Дух не? Защото хора можеха да се спънат в човешкия външен вид на Исус, да не разбират, да бъдат в невежество, да се колебаят. Но когато Божият Дух ясно действа, когато демоните са изгонвани, когато болни са изцелявани, когато Божията сила освобождава и човек въпреки това нарича тази сила сатанинска, тогава това вече е съзнателно изопачаване на Божието действие. Това не доказва, че Светият Дух е личност. Това доказва, че Светият Дух е Божият свят Дух, Божията сила, Божието действие, и че да го наречеш нечисто действие е страшна хула срещу Бога. Ако някой хули Божието име, той хули Бога. Ако някой хули Божието слово, той хули Бога. Ако някой хули Божия път, той хули Бога. Ако някой хули Божия дух, той хули Бога, защото духът е Божият дух. Това е библейският принцип. Римляни 2 глава 24 стих казва: името на Бога се хули сред народите заради вас. Божието име може да бъде хулено, но Божието име не е отделна личност от Бога. Името представлява Божията самоличност, чест, слава, святост и репутация. Когато някой хули Божието име, той хули самия Бог. По същия начин, когато някой хули Божия дух, той хули Бога, защото духът е Божият свят дух, чрез който Бог действа. Тит 2 глава 5 стих казва, че поведението на Божиите служители трябва да бъде чисто, за да не бъде хулено Божието слово. Божието слово може да бъде хулено, но Божието слово не е отделна личност от Бога в този контекст. То е Божието послание, Божията истина, Божието наставление. Ако човек хули Божието слово, той хули Бога, който го е дал. Това показва, че не всяко нещо, което може да бъде хулено, е отделна личност. 2 Петрово, 2 глава, 2 стих, казва, че заради лъжливи учители пътят на истината ще бъде хулен. Пътят на истината може да бъде хулен, но пътят не е отделна личност. Пътят е Божият начин, Божията истина, Божият път на праведност. 1 Тимотей 6 глава, 1 стих казва, че Божието име и учението не трябва да бъдат хулени. Значи име, учение, слово, път, всички могат да бъдат хулени, без да са отделни личности. Тогава самият факт, че Светият Дух може да бъде хулен, не доказва отделна личност. Той показва сериозността на греха срещу Божието действие. Евреи 10 глава, 29 стих, говори за човек, който потъпква Божия син, смята кръвта на договора за обикновена и оскърбява духа на незаслужената доброта. Тук духът е свързан с Божията незаслужена доброта. Да оскърбиш духа на благодатта означава да презреш Божията милост, Божията святост, Божията жертва и Божието действие. Но това не доказва, че духът е трета личност. Това доказва, че Божият дух е святото средство, чрез което Божията благодат действа, и че да го презреш е тежък грях срещу Бога. Исаия 63 глава 10 стих казва за Израил: но те се разбунтуваха и наскърбиха неговия свят дух, затова той се обърна срещу тях като враг и сам воюва против тях. Тук те наскърбиха неговия свят дух. Но Псалм 78 глава 40 и 41 стих казва: колко често се бунтуваха против него в пустинята, наскърбяваха го в пустоща. Отново и отново изпитваха Бога и причиняваха болка на Светия на Израил. Значи наскърбяването на неговия свят дух е наскърбяване на самия Бог, защото духът е неговият свят дух. Същият принцип важи и за хулата. Хула срещу Божия дух е хула срещу Бога, който действа чрез духа си. Деяния 7 глава, 51 стих, Стефан казва: вие твърдоглави и необрязани в сърце и уши, винаги се противите на Светия Дух, както правеха бащите ви, така правите и вие. Как се противяха на Светия Дух?
Следващия стих казва: кого от пророците не преследваха бащите ви? Т.е. те се противяха на Божия дух, като отхвърляха Божиите пророци, чрез които Бог говореше чрез духа си. Това не доказва отделна личност. Това показва, че да се противиш на Божия дух означава да отхвърляш Божието действие, Божието слово и Божието предупреждение. Сега да видим защо хулата против Светия Дух е толкова страшна. Тя не е просто погрешна дума. Тя не е просто неразбиране. Тя не е просто слабост. Павел преди е бил хулител, гонител и дързък човек, но му беше оказана милост. Първо Тимотей, 1 глава, 13 стих казва: преди бях хулител, гонител и безочлив човек. Въпреки това ми беше оказана милост, защото действах в невежество и неверие. Това е много важно. Павел беше хулител, но му беше простено, защото действаше в невежество. Това показва, че не всяка хула е непростимият грях. Непростимата хула е съзнателна, упорита, злонамерена атака срещу ясно разпознатото действие на Божия дух. Лука 23 глава, 34 стих, Исус каза: баща, прости им, защото не знаят какво правят. Това показва, че невежеството може да получи милост. Деяния 3 глава, 17 стих, Петър каза: зная, братя, че вие действахте от незнание, както и вашите началници. Но при фарисеите в Матей, 12 глава, имаме нещо по-дълбоко. Те виждаха Божията сила, но я наричаха сатанинска. Те не просто не знаеха. Те злонамерено обръщаха Божието добро в зло. Числа 15 глава, 30 и 31 стих казва, че човек, който действа предизвикателно, хули Йехова и трябва да понесе последствията от греха си, защото е презрял словото на Йехова. Това помага да разберем непростимата хула. Тя е предизвикателно, съзнателно, злонамерено отношение срещу Божията истина. Не е просто объркване. Не е честно търсене. Не е слабост. Това е упорито наричане на Божието действие сатанинско. Евреи 6 глава 4 до 6 стих говори за хора, които са били просветени, вкусили са от небесния дар, станали са участници в Светия Дух, вкусили са доброто Божие Слово и силите на идващата система, но после са отпаднали. Там се казва, че е невъзможно да бъдат доведени отново до покаяние, защото те отново приковават Божия син за себе си и го излагат на публичен позор. Това е същият страшен принцип. Когато човек е видял, вкусил и познал Божието действие, но после съзнателно го отхвърля и го презира, той влиза в опасна област. Евреи, 10 глава, 26 и 27 стих казва: ако съзнателно вършим грях, след като сме получили точно познание за истината, вече не остава жертва за грехове, а само страшно очакване на съд. Това показва, че проблемът е съзнателното, упорито, предизвикателно отхвърляне на истината след ясно знание. Хулата против Светия Дух е именно такъв грях. Невежеството може да получи милост, но съзнателното наричане на Божия Дух нечист дух разкрива сърце, което воюва срещу Бога. Ето защо думите на Исус са толкова сериозни. Фарисеите видяха човек освободен от демон. Видяха сила, която носи живот, милост и освобождение. Но вместо да признаят Божия дух, те казаха: това е Веелзевул. Вместо да кажат: Божият пръст е тук, те казаха: това е управителят на демоните. Вместо да признаят царството на Бога, те го нарекоха дело на Сатана. Това е хулата. Това е духовното обръщане на истината с главата надолу. Исаия 5 глава, 20 стих казва: горко на онези, които казват, че доброто е зло и злото е добро, които представят тъмнината за светлина и светлината за тъмнина. Това е точно духът на хулата против Светия Дух. Да видиш добро, освобождение, истина, Божия сила и Божия милост и да го наречеш зло. Да видиш светлина и да кажеш, че е тъмнина. Да видиш Божия дух и да кажеш, че е нечист дух. Това е не просто грешка. Това е духовна поквара. И тук трябва да обърнем оръжието на истината срещу изопачаването. Тринитаристите казват на хората: ако не приемаш Светия Дух като трета личност, хулиш Светия Дух. Но това е неправилно и опасно обвинение. Да говориш за Светия Дух така, както го описват писанията, не е хула. Да кажеш, че Светия Дух е Божият Дух, не е хула. Да кажеш, че е силата на Всевишния, не е хула. Да кажеш, че Бог дава Духа си, не е хула. Да кажеш, че Бог действа чрез Духа си, не е хула. Това е вярност към писанията. Истинската опасност е обратната. Да дадеш на Светия Дух място, което писанието не му дава. Да го направиш отделен Бог, когато писанието го нарича Божият Дух.
да му дадеш поклонение, когато писанията насочват поклонението към Йехова, да му измислиш личностна роля, име и престол, когато небесните видения не показват това. Да превърнеш Божията действена сила в трето лице и после да обвиняваш онези, които държат библейската истина, че хулят. Това е тежко изопачаване. Йоан 4 глава, 23 и 24 стих казва, че истинските поклонници ще се покланят на бащата с дух и истина, защото бащата търси такива поклонници. Бог е дух. Тук поклонението е към бащата. Йоан 17 глава, 3 стих казва, че вечният живот е да познават бащата като единствения истински Бог и този, когото той изпрати, Исус Христос. Ако Светият Дух беше трета личност, която трябва да бъде позната и поклонена като Бог, защо Исус не каза това в най-ясното определение за вечния живот? Защото Светият Дух не е отделен Бог. Той е Божият Дух, чрез който човек се покланя на Бога с истина. Първо Коринтияни 8 глава, 6 стих казва: за нас има един Бог бащата, от когото е всичко и ние сме за Него, и един Господар Исус Христос, чрез когото е всичко и ние сме чрез Него. Тук няма трета личност в определението един Бог. Бащата е един Бог. Исус е един Господар, чрез когото Бог действа в спасителния план. Светият Дух не е добавен като трето лице, защото Той е Божият Дух, неотделен Бог. Да държиш това не е хула. Това е библейска вярност. Матей 12 глава, 31 стих не трябва да бъде изтръгван от контекста и използван като заплаха срещу всеки, който не приема Троицата. Това е духовно насилие върху текста. Исус не говори срещу хора, които отказват да приемат небиблейска доктрина. Той говори срещу хора, които видяха Божия Дух в действие и го нарекоха Веелзевул. Ако някой днес говори за Светия Дух според писанията, той не хули. Но ако някой нарича Божията истина лъжа, Божията сила демонична, Божия дух нечист, тогава той се приближава до страшния грях, за който Исус предупреди. Сега трябва да видим и положителната страна. Светият Дух е свят, защото е Божият Дух. Той е духът на истината, защото идва от Бога, който е истина. Той е духът на светостта, защото идва от Светия Бог. Той е духът на благодатта, защото чрез него Бог дава милост и сила. Той е духът на живота, защото Бог оживява чрез него. Да го хулиш означава да презреш Божията истина, Божията святост, Божията благодат, Божия животворна сила и Божието действие. Но да го наречеш Божият дух не е хула. Да го наречеш силата на Всевишния не е хула. Да го наречеш Божията действена сила не е хула. Да кажеш, че Бог говори чрез духа си не е хула. Да кажеш, че Бог утешава чрез духа си не е хула. Да кажеш, че Бог учи чрез духа си не е хула. Да кажеш, че Бог излива духа си не е хула. Това са думи, изградени върху самото писание. И тук трябва да бъдем категорични. Хулата против Светия Дух не доказва личност. Тя доказва сериозността на греха срещу Божията явна сила. Ако човек хули Божието име, той не прави името отделна личност. Ако хули Божието Слово, не прави Словото отделна личност в този контекст. Ако хули пътя на истината, не прави пътя личност. Ако хули Светия Дух, той хули Божия Дух, Божията сила, Божието действие. Това е грях срещу Бога, защото Духът е на Бога. Ето защо този стих не е мед за тринитаристите, а горчиво изобличение срещу тяхното прибързано тълкуване. Защото самият контекст показва, че Исус изгонва демоните чрез Божия Дух, т.е. чрез Божия пръст. Фарисеите наричат това действие на Веелзевул. Исус казва, че такава хула против Духа няма прошка. Значи темата не е Светия Дух е трета личност. Темата е не наричай Божия свят Дух нечист дух. Не наричай Божието действие сатанинско. Не обръщай светлината в тъмнина. Не воювай срещу очевидната Божия сила. Това е истинското значение. Хулата против Светия Дух е съзнателно злонамерено приписване на Божието действие чрез духа на Сатана. Това е твърдо сърце, което вижда Божията сила, но я нарича демонична. Това е език, който излиза от сърце, което не иска да се покори на Бога. Това е не просто грешна доктрина. Това е война срещу Божията явна истина. Затова, когато някой използва този стих, за да плаши хората, че ако не приемат Светия Дух като трета личност, хулят Светия Дух, трябва да му се каже: ти изваждаш думите на Исус от контекста. Исус не говореше за отказ от Троица. Исус говореше за фарисеи, които нарекоха Божия Дух нечист дух. Исус не защитаваше философска доктрина за три личности. Той защитаваше Божието действие чрез Светия Дух от демонично обвинение.
Светият Дух не е отделна личност от Бога. Той е Божият свят Дух. Хулата против Него е хула против Бога, защото това е Божият Дух. Непростимият грях не е да откажеш човешка формула за Троица. Непростимият грях е съзнателно да наречеш Божието ясно действие чрез духа действие на Сатана. И това трябва да ни накара да треперим не пред човешки догми, а пред самия Бог, който действа чрез своя свят Дух. И така истината остава чиста. Исус изгонваше демоните чрез Божия Дух. Лука нарича това Божия пръст. Фарисеите го нарекоха Веелзевул. Затова Исус предупреди за хулата против Светия Дух. Този стих не доказва Троица. Той доказва, че Божият свят Дух е толкова свързан с Божието действие, че да го наречеш нечисто действие е хула срещу самия Бог. Светият Дух не е трето лице. Светият Дух е Божият Дух, Божията свята сила, чрез която Бог разкрива, освобождава, изцелява, изобличава и изпълнява волята си.